Аз го гледах, ти ще един дядо. Донеси хляб, седна. Това значи, че е изпечен към да направя да. Се пристана, трябва да се дига самиш. А той при втапването или при печенето? Хляба е изпечен. Разбирате ли? Ако с плеска, значи клиса в суровото стоба, драгато сега купите от хлебозавода, на втория ден му хляса. Това значи, че вътре не е изпечено, не е убита бактерия. И като е казвам, с кваса киселинността е от 14 pH до 18. И тая киселинност не позволява да има други бактерии, за да се разваля хляба. И той стои 2-3 седмици и вкусът е различен. Докато един от хлебозавода хляба на втория или третия ден, мисля, че много хора сте пробвали, так почва да му хляса, разваля се. Вътре става шупли, има му хлясали. Ето е, виждате ли начин на дух? Значи арабската питка, ви казвам, ако я оставите малко, сега точно чука, не знам тук и турваше някъде, не знам. Не знам и дали имаш, но се дига, може и да стане. Не видя отвънка да един сапли, не? Ще го разточим на ръце. Значи трябва да е равномерно, но ще има така. Имаше някъде чука, това ми. Те много хора идваме тук. Къде ме нали? Не я виждам, бе. Чакай, че се ще. Не виждам, бе. Там отзад. И как само бута се режи. Виж, какви са скъса. Значи сега става типа разка, виждате ли? Сега вътре ще остане цялата чая. Като ме разчумени вътре стават две круги фуха. Аз искам да ви покажа на по-тънко. Без дупчица. Става вътре цялата дупка. Става като балон. Значи като и качествено дава брашното, като е рък. Значи примерно да е... Как да ви кажа? Сега като за пица, една пица влата. Долу горе така дебелина. Като я метнеш и тя става две кори, става на топ. Като я извадиш, да цепиш те са две кори вътре. Голям. И това е за дюнера, арабската битка за дюнера, нали са пълни с клънката от децата. Долу горе и сега. А и той нещо. Вътре е цялото кухо. Хляба ще го оставите малко да дръпва, да почива, след да го извадиш, защото се скрисва след го разчупиш от пищата да го извадиш или от курната и той се скрисва. Просто го стряскаш. Дай да има кликет, ще може да се сложи. Кой е голям? Ще ме изгонят малко, ще има. Ще пили на другата кола, пак такова се надал на един.